Здравейте ви, боксери! Аз съм Grizzly24 и съм в новото начало на Play Minecraft BG. Чакайте се оправя микрофон с слушалките. Така, тоти му спише добър ден. Така, знам, че сме малко, но какво се прави? Сега питам. Лифна. После пак ще питам, като се джойне. Сега малко ще пообиколя да ви покажа новия спаун. Мисля, че е доста як. Доста много як. Така, доста брутален тук с градинките, с всичко. Така. Тук е направено с палтички. Така, лампи, всичко. Така. Вече почвам и в YouTube да качвам. Сигурно клипа ми ще бъде качен в YouTube и после в VBOX. За да може да ги правя по-големи, разбира се, клиповете. Така. Сега. Това е спална. Няма какво друго да покажа. От спална, де. Така, тук се качва нагоре в кулата, мисля, че е това. Така. Всякъде има различен изглед. Така, сега слеза надолу. Може би след малко ще спра клипа за малко да питам дали вече ходя да търся място за живеене. Така. Посетете профила в YouTube, тъй като Мартин 14 вече се премести в YouTube. Посетете му профила, мисля, че беше Ечо нещо си. Мисля, че това е от спауна и сега ще спра клипа, за да питам дали мога хора си търся хоум. Тук чакайте ми се оправи началния лак. И сега ще се търся къща. Отивам на старите с координати, да ми бъде по-лесно. Чакайте да им кажа. Кажете ZDR VBOX 7 и вид. ZDR VBOX. С мен са Мартинчо 11 и Артемикс ли беше у VBOX, бе? Мартинчо 11, както ви казах преди малко, когато спех клипа. Мартинчо 11 се премести в YouTube, нали така, бе? Там е някакъв Ечо си. Yep. Да, Ечо 199. И аз съм те. Приместих се като The Chaos. Така, но Солини току-що каза на VBOX да му ядете хура. Хура, не хура. Сега продължавам тук да копам кол и после си отивам към къщата, защото кола ми трябва. Този клип така ще гледам да е по-дълъг, защото ще качвам и в YouTube, и в VBOX, и 1000 пустоти, и... Мартин, защо ще изпраща имейла и паролата? И сега тези двамата си теглят някаква игра, няма казват и коя, защото ще бъде реклама, но все пак я кажете. На мен ще няма да стане. Айде, казвайте. Елсворд. Чухте играта сега. Сега продължавам да копам. Бати. Ечи имейла. My Elsword is so much majestic by you. Човек, не говори на английски, не говори на английски, бе. Ти не го гледай последното. Що, Те бе? паролата дам. Те паролата. Рая? Да е? Не ги слушайте, аз си продължавам да копам. Аз си продължавам да копам. Те са гавят с мене, но аз си продължавам да копам. I'm gonna kill myself! Да, и сега Мартинчо 11 ми отмъща, и аз Ечо там някакъв си ми отмъща, че му провалих 1 часов клип. Бара. Бере. Той кол, няма ли свършване, бе? Баси, бе, Бати. Мартинчо, де си, бе? Аз веднъж като копнах, открих тук един стак кол, бе. Моля? Влези ли в профила? Не още. По-тихо говори, бе. По-тихо, че няма да се чувам в клипа. Явим, ще ми отива ли? Не, няма да ми отива. Ти да я мериш рокля, бе. Но де знаеш, че точно до рокля търся? Омага. И все пак игра с Селено Снайпинг Рейнджър.
заслужаваш да те бъдна по скайп, защото чухте го какво каза преди малко. Така. Той играе с женски герои, един бог знае защо. Защото Because they are so стрелец. majestic. And it's Archer. The only Archer. Не, че разбрах какво ми каза. They are... Тя единствено е стрелец. Иначе ако имаше мъжки ще да игра. Да. Пука ми, зато и с женски скин на Майнкрафт да оправдавай се. Ами, защото Не, не мога да Джимми, намеря мъжки. Да бе, то няма бе. Няма мъжки скин, нали знаеш? Няма мъжки Има. скин. То Ти мога трудно, то трудно се намира женски, искам да ти кажа. Ой, пука ми пак Да? открих кол. Баси, аз намерих един стак кол, бе. Играта Къде си, Мартинчо? Играта. I'm coming. Не, А, аз как ви се казвам, пишеш? абе, Как се по-тихо пишеш? говорете, че чухте ли, по-тихо. Чакай, Мартина, на теб ще звънна само. Дейте ми затваряте. Затворихте ли ме? Майче ми затвориха, да, затвориха ми. Епично ми затвориха. Гадините им с гадини, мъсни, долни, черни. Долу да ни гледат този клип. Тук няма идвам да търся, защото ще взема ще пукна. Какъвто късмет имам. Така ще съберам това, че ми трябва коста, кой ми пише. Абе, тук съм, епично. Аз сега отивам към старите си координати на стария ми холм. Така. Сега искам пак и там да открия едно село и няма да се кефе 1000 години. Само много. Ей, тук иначе бих дошъл да живея на ети остров, ама за жалост не става. Чайте се сложа. ФПС-то ми е бая малко, като снимам. Особено сега като има някакъв лак на Соленикове да клипи. Просто няма как. Това клип ще отиде само 20 минути, ама къме. Знам, че ще бъде скучно. Пета Бест! Сега, поздрав специално за Evil Sid, тъй като аз го мразя, измислих една песничка за него. Тя произлиза от моя град, един мой френд се измисли, нали обаче с друго име, и аз сега направих за Evil Sid. Джингамбел, джингамбел, Evil е козел, хърка малка и си бърка в задника дебел. Хей, ай сега ма хейтвайте, ви почитатели на Evil Sid. Чакам бе. Но все пак си признаете, че стихотворението е готино. Имам чувство, че натам ако продължавам, нищо няма да открия. Абе. Аз копая, бе. О, остров! Баси якото. Чайте, защото тия го видим, бе. Все няма никакви дървета. Окей, открих острови, но лошото е, че са яви. Да, близко са до спауна. Татък обаче има продължение и оттам ще тръгна да търся. Така, ще продължа да търся, докато може би няма да е интересно да гледате как хора се търся холм, само и така ще тупам минути за нищо. За това ще спра клипа и после ще се върна. Здравейте отново, ви боксери, аз съм Гризлито. Казвам, че съм Гризлито 24, аз ще си продължавам клипа и си открих къде я живея. Сега само се сет на Waypoint. Пак аз съм бати късметлията и пак открих Village. No God, Home. Така. Remove този и този и... И сега трябва да я събера дърво, за да го оградя. Но, извинете, след малко.
Аз отново съм тук, но не спрях клипа. Чакайте, чакайте види. Звънят ми. Та отново продължавам с клипа и това ще бъде моя холм и мисля, че това ще бъде за този клип. Не знам колко е дълъг. Ами, да,